Днешните български земи през праисторическата епоха, къде са открити най-старите следи от човешкия живот. Следите от старокаменната епоха, предците на човека, проникнали от Африка в Европа през Балканския полуостров и земите на днешна България. Най-ранните следи от човешки живот тук датират от над 1,5 милиона години. Доказателство за това са проучванията в пещерите Козарника, Видинско. Тя била обитавана от ловци непрекъснато повече от 1 милион години. В търсене на храна обитателите й уловували диви говеда, коне, елени, а също и хищници, лъвове, вълци и лисици. Изработвали каменни сечива и дори украшения от раковини. Открити в Козарника парчета от кост с врязвания се смятат за най-ранните символи, създадени от човека. Човекът обитавал и други пещери в Северна България, като Бачо Киро, Дряновско. Там са открити най-старите на Балканския полуостров останки от череп на съвременния човек. Земеделски общности през новокаменната епоха. Земеделието проникнало в Европа от Мала Азия. Потоплите и плодородни долини на реките Струма и Марица. Хората започнали да обработват земя и да отглеждат животни. Около 6000 години преди Христа земеделци обитавали едни и същи селища много дълго време. Издигали новите си домове върху останки от старите. Така се образували ниски хълмове, селища, могили. Селищата могила в село Караново, Новозагорско, била населявана с малки прекъсвания 4000 години. През новокаменната епоха предците ни строели жилища от дървени прати и глина с покриви от слама. Изработвали изящни керамични съдове с различна форма и цветна окраса. Човекът през епохата на медта и бронза. През каменно-медната епоха с новите сечива земята давала по-обилна реколта. Опитни родари добивали и обработвали мед, с която търгували извън пределите на днешни български земи. Някои членове на общността присвоявали голяма част от храните и занаятчийските изделия. Появили се хора с богатство и власт. Сред най-забележителните открития от тази епоха е Варненският некропол. При проучване на древното гробище археолозите откриват над 3000 златни предмета. 2300 от тях били поставени само в 4 гроба в района на днешния град Варна. Живяло високо развито общество, управлявано от могъщ и влиятелен вожд. Находките датират от около 4500 години преди Христа и са най-старото обработено злато в света. Бронзовата епоха започнала в нашите земи около 3000 години преди Христа. Сечивата и оръжието от бронзова сплав били по-евтини, изместили медните. Най-ранните следи от човека на територията на Европа са открити в пещерата Козарника и са от преди 1,5 милиона години, или това е 1 милион и 500 хиляди години.